споделя следното, че тази година, юни месец, Международен фотографски салон получи сертификат 4 звезди за Международен фотосалон. Това е единственият действащ фотосалон в България, който получава такава сертификация от ФИАП. По регламент са изпратени фотографии от цял свят, както и от България в три категории – монохромна, цветна и експериментална фотография. На 15 ноември бяха журирани над 1030 фотографии на 189 автори от страната и чужбина. В представителната изложба и каталога на фотосалона влизат 181 фотографии. Номинирани и наградени фотографии има от България, Ирландия, Украина и Индия. Thank you.